Mergem mai departe. Este haos în Bulgaria după trecerea la euro. Oamenii se plâng că n-au putut plăti în moneda europeană și că prețurile deja au explodat. În doar câteva ore, prețul unei pâini, de exemplu, a crescut de la o leva la 1,5 euro. Не съм доволна, защото никой нас не ни е питал. Трябваше да има референдум. Против еврото сме. Първо, защото лева от много години е наложен, откак съществува държавата. Отделно на нас не е необходимо да има евро, за да можем да пазаруваме в другите държави. В момента всичко е с карти. Ние пътуваме много в Европа и никога не се срещали затруднения с валутата, именно заради използването на дебетни кредитни карти. И някак се не мога да свикна с еврото и като цяло не съм. Те всичко вдигнаха, абсолютно всичко вдигнаха. Сега един хляб беше 1 лев, стана 2-3 лева, сега ще е 1,50 евро. Все едно, а заплатите къде са? Страхуваме се за това, че мога като имаш някакви пари, че могат да изчезнат в банката. Дори. Както се е случвало. Смятате ли, че в България има адекватни контроли, съд, прокуратурата? Всичко е овладяно от политиците.